Тревата употребявах около 5 години. Постоянно. Вече и през деня аз развих зависимост. Провериха ме и отчети, че съм употребявал на канабис. В моята глава се опитах да се оправдая пред себе си, че това е досадна студентска грешка. Сложиха ми белезници, вляза в колата. Аз не мога да се представя за мен дали сега или като бях млад, тогава, когато ме спряха, бях убил човек, как ще се чувствам аз, че за мен живота ще бъде приключил. В съдебно заседание, то беше преди 2 години, пострадалата жена, съпругата на починалия човек, застана и каза: аз не желая момчето, което е виновно за пътно-транспортното происшествие, да бъде наказано, защото моя син почина при пътно-транспортно происшествие, знам каква е болката, знам каква е мъката и затова аз му прощавам. Това беше най-разтърсващото за мен преживяване като съдия в съдебна зала и наистина това беше една истински дадена прошка. Няма да го забравя. Това беше един морален урок какво означава да дадеш прошка и то да я дадеш от сърце. Петър и Ивайло. Мъже с мечти, с планове за живота и бъдещето си и увереност, че те ще се сбъднат, без да предвидят, че нямат контрол над утрешния ден. Ще ми бъде извършена проверка за употреба на наркотични вещества и техните аналози. Наркотиците. Първата употреба често започва в тинейджърска възраст. От любопитство, заради среда или в компания, в която сме попаднали. Отговор на въпросът защо няма. Тръгнах с малко повече газ. Колата ми се подхлъзна. И даже не забелязах, че полицаите са били зад мене. Тясно отбих, спрях, нали, такаха документи за проверка, дадах си документите и помолиха ме да сляда, нали, да ме проверят за честно, нали, за наркотики и алкохол. Провериха ме и отчети, че съм употребявал на канабис. Казаха, че ще ме задържат. Бях в пълен шок. За първ път ми се случва. Не знаех просто какво да правя. Не всеки е попадал в такава ситуация, но това е примерът, който ни показва как само за миг плановете ни за бъдещето вече няма да бъдат същите и си даваме сметка, че за това вина носим ние. Всичко започна, когато влязах в спортната академия. Преди това тренирах професионално и почти нямаше алкохол. Един път в месеца употребявах, като излезем на дискотека. След това обаче студентски град, почнаха купоните и малко по малко тогава се появи марихуаната. Всичко около мен употребяха, беше нещо абсолютно нормално. За мен даже не беше нормално хората, които се прибират в стаите си и учат, примерно, не ходят по купони. И се увляках в този в кавички купон дълги години. В един момент тревата употребявах около 5 години, постоянно. Вече и през деня и всички около мене също го правях. Това беше най-интересното и веднъж съм задал въпроса. Въпросът е, че нали, аз развих зависимост. В един момент започнах много параноид да хващам от марихуаната и я спрях. Години по-късно съзнах, че този бюрото увеличих алкохол. И започнах вече да го е приятелка, дългогодишни връзки, работи, имах си малък бизнес на по-късен етап, загубих го и него. Всеки сам избира своя житейски път и от нас зависи дълъг ли ще бъде той. Ще позволим ли употребата на наркотици да го скъси, да го промени? Проблемът с употребата на наркотични вещества и техни аналози, както и с управлението на моторно превозно средство след употреба на наркотични вещества и техни аналози е един от основните на нашето съвремие. Както и главният прокурор няколко пъти ви отбелязва, той говори за епидемия
употреба, т.е. шофирането на моторно превозно средство след употреба на наркотични вещества и техните аналози, те лавинообразно нарастват всяка година. И с това явление много трудно се справя цялото общество. За съжаление, може би в последните няколко години тенденцията изключително много се увеличи на броя на водачите, които си позволяват да управляват превозни средства след употреба на наркотични вещества. За обществото Петър и Ивайло са част от статистиката. Установени и задържани след употреба на наркотични вещества или алкохол. Зад тези данни стоят много и различни процесуално-следствени действия. Претърсване на автомобил, личен обиск, а след това и претърсване в жилището на задържания. За него, семейството и близките му, часовете на задържане в полицейски арест са най-дългите. Започват с шок. Много често заварваме в жилището някой от членовете на семейството на лицето, било то негови родители, съпруга или деца. Първото нещо, което виждаш в очите на тези хора е изненадата и шока както от присъствието на полиция, така и от това, че техният близък е с поставени белезници на ръцете. След като им бъде обяснено какво точно ще се случи, виждаш как тази изненада и този шок се изместват от други неща, именно би ги определил като болка и едва ли не като разочарование от постъпката на техния близък, защото всички те, включително и той, започват да осъзнават, че от този момент нататък живота им няма да е същия, че нещата се променят заради това, което той е направил. Ще се промени според мен, защото ти вече винаги ще го пише в досието ми. Съм употребявал на работа, по-трудно ще влизам. Ще ми е по-труден живота. И за мен това е безумно. Единствен съвет е да не се прибягва изобщо към употребата на подобни вещества. Първо, защото в един момент целият живот на дадения човек се обръща с главата надолу. Повличаме и близки, хората, които не обичат с нас. Но научаваме и важен урок – да ценим това, което имаме, да знаем, че винаги може да бъде и по-лошо. В голяма част от тези случаи управлението понякога приключва и с пътно-транспортно происшествие, при които за наше най-голямо съжаление има както пострадали лица, така и смъртни случаи. Всъщност, разбира се, че осъзнават това, което са направили. Естествено, че изгразяват съжаления пред съдебната инстанция. Когато се достигне до решаване на техния казус от съответния съд, разкаиват се в повечето случаи, да. Търпят редица санкционни последици. Едната от тях е възможността да попаднат в местата за лишаване от свобода. А другата санкционна последица е, както видяхте, са предвидени съответните глоби от законодателя и възможността да бъдат лишени от право да управляват моторно превозно средство за определен период от време. Това, което правят, е фактически го правят на себе си. Но имат избор как да продължи животът им, след като се преобърнал на 360 градуса. Неочакваната промяна трябва да бъде предвидена, колкото и стресираща да бъде понякога. За младите хора, те обикновено си мислят, че са безсмъртни и на тях нищо няма да им се случи, всичко ще им се размина. За съжаление, в един момент обаче късмета отбягва, но аз не го осъзнах преди да се качат. Това е добре да се замислят, когато се качат, за последствията. Не след това да съжаляваме и да се опитваме да замажем положението. Докато имат шанс да спрат да го правят това нищо, няма смисъл. От целият живот се проваля да спрат. А наказанието, колкото и справедливо да бъде, не може да възстанови нито живот, нито физическа травма. Наказанието има една единствена роля – да бъде превъзпитан този, който е допуснал нарушението. Съдебно заседание, то беше преди 2 години. Пострадалата жена, съпругата на починалия човек, застана и каза: аз не желая момчето, което е виновно за пътно-транспортното происшествие, да бъде наказано, защото моя син почина при пътно-транспортно происшествие. Знам каква е болката, знам каква е мъката и затова аз му прощавам. Това беше най-разтърсващото за мен преживяване като съдия в съдебна зала. И наистина това беше една истински дадена прошка. Няма да го забравя. Това беше един морален урок, какво означава да дадеш прошка и то да я дадеш от сърце. И всичко опира до това, как избираме да постъпим, какви избираме да бъдем ние.
Защото всяка една наша последица, вземайки едно решение такова от рода на да доставям за себе си за няколко секунди или кратки минути удоволствие, може да доведе да причини голяма, наистина невъзвратима загуба на даден човек. Изборът е наш.